Здравейте! Първо да се представя. Ива Монева се казвам и съм доцент-доктор в катедра икономика на Варненски свободен университет. Имам удоволствието да бъда ръководител на три магистърски програми – счетоводство и финансови отчети, финансов одит и данъчен и митнически контрол. Това са специалности, които подготвят кадри, които са нужни към момента на пазара на труда. Нашите студенти се обучават в тези магистърски програми в два или в три семестъра и се стремим така, стараем се изключително много да работим с експерти от практиката, каквото е и днешното събитие. Това е семинар по данъци с териториалния директор на НАП Варна, госпожа Милена Колева. Тоест, нашата идея е да съчетаваме теорията с практиката, което смятаме, че дава много по-добър поглед, много по-добро образование на нашите студенти, на нашите магистри.